Хайде сега да видим какво точно представлява този преглед на живота. В физическата реалност ние преживяваме концепцията за време и пространство, както и концепцията за буфер във времето. Тоест, за да се материализира нещо в нашия живот, то се нуждае от пространство и от време. В тази реалност съществува илюзията за разделение, която ни кара да вярваме, че ти си ти, ти не съм аз, аз не съм ти. Ние сме отделни един от друг. Щом се озовем изцяло в духовния свят обаче, цялата тази илюзия започва да се разпада. Преди да продължа, искам да обърна внимание на нещо важно. Ние никога не напускаме духовния свят. Башар казва, че ние в момента сме в духовния свят, сънувайки, че не сме. И така, да продължа. В момента, в който тази изкуствено създадена конструкция на време и пространство се разпадне, изведнъж ще осъзнаеш, че ти си бил всеки един човек, с който си взаимодействал през своя живот. Точно заради това разпадане, ти веднага ще преживееш всяко едно нещо, което всеки взаимодействал с теб е почувствал, заради всеки избор, който някога си направил. Ти ще почувстваш отново от тяхната гледна точка последиците от изборите, които си направил, сякаш са се случили на теб. Защото, както казах преди малко, всичко наистина се е случило на теб. Но друга перспектива. Моля, разбери, че преживяването по време на прегледа на живота не е наказание. Не се случва с цел да те съди. Това е естествен резултат, случващ се от разпадането на концепцията за време и пространство, която първоначално е създала илюзията, че сме разделени. Докато всъщност по своята природа ние сме неразривно свързани, като парчета от пъзел, съставляващ цялото творение. И след като тези прегради между теб и другите вече не съществуват, ти ще можеш да преживееш не само това, което се е случило на теб в този живот, но ще почувстваш и последиците от всички твои решения от гледна точка на всички хора, с които си взаимодействал. Сякаш си тях, гледайки през техните очи. По начина, по който те са преживели взаимодействието с теб –